Пустините на света. В това видео ще ви разкажа какво е пустиня, пустини, факти, галерия, карта, климат и живот. Пустини, които оформят света. Пустините на света откри най-екстремните и завладящи ландшафти на Земята. 58 градуса Целзий максимална температура, 250 мм валежи годишно, 20% от сушата на Земята. Какво е пустиня? Тишина, светлина и екстремни контрасти. Пустинята е не просто липса на вода. Това е сложна екосистема с ритъм на живот, който следва светлината, вятъра и рядката влага. Пустините вземат близо 1/5 от сушата на планетата и включват както горещи пясъчни морета, така и студени каменисти плата. Там денят е ослепителен, а нощта може да бъде ледена. Въпреки суровите условия, пустинните обитатели са се адаптирали до съвършенство. От нощните хищници до растенията, които съхраняват вода в листата си. Климат. Големи температурни амплитуди между деня и нощта. Валежи. Под 250 мм годишно, често години без дъжд. Биоразнообразие. Специализирани видове с невероятни адаптации. Основни пустини по света. Грандиозни пясъчни морета и каменисти плата. Сахара. Най-голямата гореща пустиня, простираща се през Северна Африка. Факт. Преди 1000 години тук е имало езера и савани. Гоби. Студена пустиня, следени зими и широки каменисти пространства. Факт. Температурите варират от минус 40 градуса до плюс 45 градуса по Целзий. Атакама. Най-сухото неполярно място на планетата, наситено с минерали. Факт. Някои райони не са виждали дъжд от десетилетия. Арабска пустиня. Пясъчни морета, които оформят пейзажа на Близкия изток. Факт. Руб Ал Хали е едно от най-големите пясъчни полета. Калахари. Смес от пясъци и тревисти савани в сърцето на Южна Африка. Факт. Дом на уникалните сюрикати и антилопи. Мохаве. Пустиня с драматични каньони и дом на легендарното дърво Джошуа. Факт. Тук се намира долината на смъртта. Интересни факти. Истории, които променят представите за пустините. Атакама е най-сухото неполярно място на Земята. В някои зони влажността е толкова ниска, че прилича на марсиански пейзаж. Някои пустини получават сняг. Гоби и Атакама могат да се покрият със сняг поради високата надморска височина. Преди 1000 години Сахара е била зелена. Климатичните цикли са се превръщали региона в мозайка от езера и пасища. Текстури, светлина и хоризонти без край. Оцеляване в пустинята. Къде се намират най-големите пустини? Адаптации, които се кращат от крайности. Пустинните екосистеми се характеризират с бавни цикли, изключителна пестеливост на ресурсите, ярки прояви на живот в кратките сезони на влага. Климат и живот. 12 часа силни ветрове дневно. 5 вида ключови адаптации. Съхраняване на вода. Кактуси и сукуленти пазят влагата в стъблата си и намаляват изпарението. Нощна активност. Много животни ловуват хладните часове, за да пестят енергия. Изолация. Пълът на козина и светли цветове защитават от слънцето. Пустините по света. Визуално пътешествие през най-суровите и красиви места на планетата.